Здравей всички от YouTube, аз съм Верам 261 и тук при мен е Спарко. Здравей всички от YouTube, аз съм Барго Спарко и тук при мен е Верам 261. И това е специален клип с 10 000 абоната и сега сигурно се чуете какво по дяволите става, защото това не е някакъв специален клип. Добре, знам, за 7 000 абоната направихме клип, в който за първ път се виждаме с ЗФЗ на живо. За 8 000 абоната направих клип от концерт, който свира. За 9 000 абоната направих 9 маратон. Клипа, които качих за, в рамките на един ден. А сега за 10 000 абоната... Маратон. Да. За 10 000 абоната чуете какво по дяволите ще следва сега. Сигурно ще раздам апартамента си на някой случайен човек от вас. Не! Всъщност, в този клип ще ви кажа, че с Парко започваме нещо ново. Влади ви обясни. Добре. Така, започнахме компания за проститутки и несвободници официално и... Добре, дай сега се разбира. Добре, хубаво. Значи направихме си английски профил. Какво означава английски профил? Това означава, че ще коментираме на английски на разни такива игри, простоти, поми и разни такива лайна. Да, и решихме, това... решихме, че вместо да правим два отделни наши профили, в които да коментираме на английски, що просто да направим един, в който и двамата да коментираме, така ще има повече клипове. Ще бъде по-яко, да. Точно! И вече сме качили колко? 6 клипа? 6 клипа, обаче в момента в който гледате клипа, сме качили още няколко. Да, може да се стане 66, може би 600. На Майнкрафт са клипове, така че там ще има много Майнкрафт. В моят канал няма Майнкрафт много време, така че ако искате да гледате Майнкрафт с мен, може да гледате там. То естествено, че ще е на Майнкрафт. Да, ако се чуете, говорим на английски, ако нали пак се чуете. Да, и не ни се смейте на английски, защото... Да, на някои някои места има шигички. Защото ще поде. Даже мога да направим една кратка компилация. Ето, това също са два файла, на които се изтърсваме малко на български. О, аз ще го кача файл, аз направя. Той има още един друг файл, всъщност при боса, но няма значение. При къде? Абе, при боса в моя епизод, ето го убиваме. Аз не го знам. Окей. И да, там качваме нали такива клипове, казва се Turbo Gaming. Може би се усетили, защото да. Правим лайвстрим. Това беше идеята на лайвстрима, всъщност... Горе-долу да пробутаме нови отбор. Да, само че лайвстрим... Ние не знахме, че ще правим нов отбор. Да, всъщност лайвстрим го правим на български. Все още ще го правим на български. Обаче искам да кажа нещо, че това не спира каквито идеи отношения да сме свързани с RoboWire. Аз продължавам си качвам там. Това е нищо общо, това е съвсем отделно нещо. Само аз и Спарко качвам в този канал. Да, и това не спира отношенията ми с Nintendo. Те са още част от мен и също така Terraria, Pokemon X and Y, Call of Duty Ghosts. Това е горе-долу, което искам да кажа. Не, кой знае какво, обаче е нов канал, на който правим нещо съвсем различно. Знаете ли защо? Значи, знаете ли какво ми направи впечатление последните седмици? Опитвам се да направя нещо ново, окей. Okay. Опитвам се. Какво ти значи, последните месеци опитам се да направя ревюта на разни неща, нещо по-различно, някакви коментирания, докато не снимам. И лайвстрим, който сега правим с тебе, ревю на E3 игри. И да. Какво? Започва да ни казват хората, ма вие копирате от някой. Еми, съжалявам, обаче ние вече 3 години бутаме на едно и също място. Почти 3,5. Почти. И това е... Ужасно, в смисъл не може 3 години ние тъпчим на едно и също място и това е глупаво, трябва да се развиваме по някакъв начин. Аз знам пример с PewDiePie. Той е PewDiePie, колко време е регистриран? Нямам никаква идея. Една 2 години? Не, малко и повече. И вече не би трябва една 2 години. Не мога толкова... Не мога 3 години. Или 4. Или 5. Не знам, мисля, че не пише, ама... Ама известно съвсем скоро. Да, значи PewDiePie... О, мага, паднаха ми сутинките, бе. PewDiePie такова... Да кажем, че е регистриран от 2 години. Има над вече... Колко субскрайбър? 8 674 817. Точно вече. Така. А смятайте, значи, ако ние за, нали, за 3 години, колко субскрайбър трябваше да имаме? Не казвам, че трябваше да имаме милиони такива работи. Да, но става просто, че ако бяхме направили различни неща. Защото ние се съобразяхме много време с вас с това да не копираме, да правим само това, което правим. Обаче... Да, и вече решихме да копираме абсолютно си. Да, да. И просто като направим нещо ново и някой ни казва, ами ти сори, има ти копиращо, значи ние правим някакъв лайвстрим за E3 и вие ми казвате ми сори, вие копирайте от някой си там. Съжалявам, обаче аз дори не знам от кой копирам, аз просто проверих в Google за какво става въпрос. Да, всъщност има хора, които са българи, също правят някакви ревюта на E3, браво, ева, обаче ние допреди това не го знаехме. Точно така, а и между другото ние сме
Така де, поне аз съм един от първите, нали, така, известни геймери, които покриват нещо като Play Expo или нещо такова. Затова, кой копира кой, а? Да, всъщност ние снимаме от ужасно много време. Ако става просто някой копира нещо от който иде, също други трябва да копират от нас, че снимат въобще клипове, което не няма никакъв смисъл. Е. Пак ще дам пример с Play Expo. Все едно Play Expo копира PAX или E3 или нещо такова. Това пълно помия, никой не копира никой. Е, освен ако, примерно, по лицето ви се освен ако не се казва Venom 619 и не качваш клипове, Mass Effect, епизод, без Venom 619. И освен ако имате 93 епизода на Minecraft Italic и лъжите хора, че качите 100-ния епизод веднага, затова, да, това е... Кога ще е Minecraft Italic? О, Minecraft Italic в новия ни канал Turbo Gaming, абонирайте се! Това е как го вкара, обаче, някого... Абонирайте се за них. Да. Да, това ни е новия канал, абонирайте се там. Също така ще правим и giveaway-ове там. Между другото намерих един хубав сайт, който игрите излизат по-ефтино. В събота ще ви го кажа на лайв стрима, защото сега просто няма смисъл да го имаме време да обяснявам. Да, ако не знаете, още ще раздавам аз малко килове на Wallout. Да. И ще видим, ако намерим някой друг и до тогава ще го раздадем. Също ако някой от вас има желание да даде ки да раздадем в стрим, окей, нека просто ни пише лично. Да, ако сте някакъв пич с таблет, бял панталон и букет, може, нали, и джапанки. Да. Да, това е горе долу, което искахме да кажем. Абонирайте се за нас там, ще има giveaway повече повече крипъри, ще има giveaway-ове и повече клипове. Аз лично намалявам качването на клипове в моя канал, за да може да съм по-сериозен в Turbo Gaming, както и... Същото и при мене. Да, точно както и при Спарко, така. Просто искаме да започваме нещо ново, което да е сериозно, защото в принцип започваме нещо, вие ни кажете, че го копираме, ние го спираме. Ние се садваме. След което започваме нещо друго. След което започваме пак да ни кажат. Значи, виждаме някакъв клип, че копираме нещо, после садваме се на други ден. Minecraft сезон 35. Yes! После направим някакво ревю, копирате, окей, садваме се. Minecraft сезон 36. Сещаш? Да, и всички се кепват. Minecraft сезон 36! Уу! Никой реално вече едно и също въртиме, нали, 3 години. И само да речем, примерно, чай, ще направя един клип анбоксинг на кълъфа ми за китара. Копирате! Minecraft сезон 38! И това, да, вече го казвам от 8 минути, че това беше всичко от клипа. Но наистина няма по повече да кажа. Ще вкарам, не казваме, че в България много трудно се развива и смисъл. Трудно си е. Вече. Обаче, какво? Вече, ами не бе смисъл, ако искаш да се развиеш с как си трябва. Да, ние имахме огромен късмет да се развием как си трябва. Защото по това време, където ние почнахме да качваме клипове, беше лесно да се развием, защото нямаше толкова много, нали, хора, които се интересуваха от геймплей, коментирам. И затова ние бяхме нещо като първите пичове, и затова пичовете почнаха ни гледат и станаха и те пичове, и сега имат над 7000 субскрайбъра и ни гаврят и някакви такива работи. Да, това е, просто искаме да се развиваме малко повече, и ако получиме подкрепата от сегашните ни фенове, от хората, които сега ни гледат, че сме много благодарни на това. Да. В смисъл не е нужно да пишете в коментарите first, first, first или first. Да. И някакви такива ретарнати английски такива. И да, коментари. Кажете на приятелите си, които се интересуват от... това беше добро. Това беше добро, това беше добро. И да. Интересуват нас. Събота в 6 часа, Turbo Gaming Live. Там ще говорим за E3, за нови игри, геймплей ще пускаме. За Terraria нови апдейт, за Pokemon X нови. Да, това също. Как беше оня цитат, моя цитат? Физика. Физика. Айде, дано да ви харесало клипчето и дано не сме нагорубили някои. И сега тук че сте... И моля без патриоти в коментарите, защото ще ми... Сега тук е че сте където казваш. И радвам се, че гледахте всичко, това беше всичко от нас, всичко беше интересно и всичко беше това, кое? Не. Физика? Сега е честа, където казваш едно голямо... Благодаря. С чувство! Благодаря, дами и господа, радвам се, че ни гледате, извиняваме се, ако има нещо, моля без хейтерски коментари, нека уважаваме мнението на всички, абонирайте се за новият ни канал, абонирайте се за майка ми, за баща ми, какво?
Благодари за 10k субскрайбера. А, да, благодаря. И да ми господа, Петър Василев, Тиренце Петева се завръща, за да ви благодари за 10 000 абоната. Ебете се в допарата, мазни бокуци, такива зад компютъра, Веном 961, най-големи миризливец и мишок, който ще му сритам допарата. Мисля, че не си е бърсал газа. И всички сте абсолютните бокуци, напряко от коментаторската кабинка, дами и господа. Тук сега искам да кажа едно голямо, да го духам. Айде, чао!